Аудиенцията при българския владетел е подчинена на строги правила. Повечето елементи на етикета, жестове, формули, поздрави, вероятно са взаимствани от византийския церемониал. Това впечатление се подсилва от вътрешната архитектура на тронната зала. Обагрените в червено стени, големият и масивен владетелски трон, разположен няколко нива по-високо. В залата цари пълна тишина. Владетелят почти не говори. Служи си с определени жестове, които предават желанията и разпорежданията му. Съществен елемент от владетелският етикет е така нареченият нисък поклон. Изпълнението на този ритуал е взаимстван от Ромейската империя. Той е привилегия на дворцовите сановници и на представители на чужди страни, с които се поддържат приятелски отношения.